Светът тези дни е Олимпиада. И точно в тези дни ни стана ясно откъде идва магията на спорта. Такива силни страсти не можеш да изживееш по друг начин. В спорта ръка за ръка вървят огромната радост с грамадното разочарование, страхотния успех с небивалия провал. Нека да започнем най-напред с хубавото, с успеха. Българският тежкоатлет, състезателят по вдигане на тежести от спортен клуб Ладимекс Гълъбин Боевски е олимпийски шампион. Въпреки допинг скандала, въпреки дисквалифицирането на националния ни отбор, Гълъбин Боевски е олимпийски шампион. Нека още веднъж да си спомним тези първи щастливи мигове след неговия небивал успех. Едно интервю, което вече сте чули в ефира на Радио Кракра и в новините на кабелна телевизия Кракра, но си заслужава да го чуем и видим още веднъж. По телефона от Сидни, Гълъбин Боевски. Добър ден, господин Боевски, честито от името на цял Перник. Добър ден. Малко лоша е връзката и ще прекъсва от време на време, но това е все пак чак Австралия, но ние разговаряме все пак с нашия олимпийски шампион. Да започнем от тук. Как се чувстваш в момента? Страшно съм щастлив. Не мога да те опиша. Сигурна съм, че така. Трудно ли беше? Имаше голяма конкуренция в твоята категория, и китаеца, и руснака, и гръка, пък и нашия Георги Марков. Трудно ли беше? Да, трудно. Въпреки че отстрани изглежда лесно, самото състезание за един спортист е доста тежко напрежение. Сега как се чувстваш? Щастлив? Развълнуван? Сега вече съм щастлив и малко съм се отпуснал. Получи ли много поздравления? Кой те поздрави вече за успеха? Те много малко хора ми имат телефона, ама пак жена ми повече близки. Тук при нас прозвучаха поздравления от Йото Йотов, от личният ти треньор Пламен Аспарухов, от неговата дъщеря. Много поздравления. Наистина, ние също се присъединяваме към тях. Ти на кого искаш в момента да благодариш или не знам, на кого посвещаваш своя медал, своята титла? На много хора искам да благодаря, а в Перник най-вече на Люси и на Пламен. Защо не рискува с световен, да опиташ да направиш световен рекорд в изхвърлянето? Според личният ти треньор, ти си бил готов за това? Да, наистина бях готов, но за мен по-важно беше да спечеля олимпийска титла, отколкото световните рекорди. Световни рекорди могат да се правят и на следващите състезания.